Нови криминални обвинения срещу бившия американски държавен глава Доналд Тръмп. Този път милиардер ще отговаря пред закона за това, че се е опитал да повлияе на резултата от президентските избори през 2020 и да осуети своята загуба. Обвинителният акт е резултат на разследването на събитията около штурма на Капитолия на 6 януари 2021 година. Тогава бившият президент заяви пред своите поддръжници, че резултатът е манипулиран и призова хората да действат. В резултат множеството се отправи към сградата на Капитолия и се стигна до кървави сблъсъци и жертви. Тръмп, който отново се бори за кандидатурата на Републиканската партия за изборите до година, отрече да е нарушавал закона и определи делото като нелепо. Специалният прокурор Джак Смит, който водеше разследването, заяви, че иска незабавен процес срещу бившия държавен глава. Доналд Тръмп е обвинен в заговор за измама на Съединените щати, заговор за лишаване от избирателни права и заговор и опит за възпрепятстване на официално производство. Обвинителният акт е издаден от голямо жури от граждани тук, в окръг Колумбия, и в него подробно са изложени обвиненията за престъпления. Нападението срещу Капитолия на 6 януари 2021 година беше безпрецедентно посегателство срещу седалището на американската демокрация. То беше подхранвано от лъжи, лъжи от страна на обвиняемия, насочени към възпрепятстване на основна функция на правителството на Съединените американски щати, а именно процеса на събиране, преброяване и удостоверяване на резултатите от президентските избори в страната. Прокурорът подчерта, че лицето трябва да се счита за невинно до доказване на противното. Тръмп е призован да се яви в Федерален съд в окръг Колумбия на 3 август. Това е трето дело срещу Тръмп за последните 4 месеца. Бившият държавен глава отговаря пред съда още за незаконно задържане на класифицирани правителствени книжа и фалшифициране на документи за подкупване на актрисата Сторми Даниелс.